за да се измеря, а видите, ние не го меряме. Не мора да е важно колко на процента. Това е значи сега влажен глутен. Да се отредат неговите характеристики. Мора известно време да постое. Боже, жвак. И виделият жвака, я така ние не време. Жвак. Значи това се протеини неразтворлива вода, това е глутено, от който ще зависи свойствата на брашното и количински. И сега малко трябва да постое и после се изпитва на разтегане, колко е еластично. Колко е пластично, като ти го разтегляш, има някакъв глутен се разтеглива и така се останува. Сега он е още пресен, трябва малко да се почека. Ама ние сега не ти го хватаме тестото. Значи трябва, когато го разтегляш, за известно време да се врати от първобитната положба. Значи да има еластичност и разтегливост. Тия особини, дори има и апарати, на които се тия особини изпитват, това е много битна характеристика за брашното. Сега ние го обновихме и го оставяме после извънредно, че видим как се отнесли.